Ти няма да се караш на момчето. Що? Знаеш защо да ти кажа? Слушай. Тя приятелката му го ядоси и той какво да прави? Като се ядосиш, какво прави? Добре. Не върнеш ли нещо? Знаеш какво каза Пламен преди години още? Да. От теб си хранно семейството. Не ли е вярно? Видя ли? Аз съм всеки 5 дена тук при него. Чупен дисплей, чупено стъкло. Чупен дисплей, А пак от мене ангел си схранва семейството. Ти кой мислиш? Аз не съм благодарен на този човек, който да пука. Сам, че ангел е по-напред, Специални защото... подри имаш от Русе. Ама да се... Една компания има там. Какво прави ангел, ме пита? Що ли кажа, какво прави ангел? Аз съм този човек за поздравявам. Няма ангел. Ангел, ама той ако не снима ти ангел, ще го знае какво по-лято. Пламен, къде е тук? Да ги показваме хората. Няма ги покажа, защото така ги трошат. Това е анализ за стъкло. Телефона ме е добър. А тук това е новия. Виж къде е почнал вече тук да е такова. Добре, Ангеле, чая да приключвам клипа, после ще продължавам тебе. Добре. Гледай сега какво става тук. Ела сега каже тия телефони. Колко пари им искаш? Гледай отзади е Велко и той чака. Чакай какво каже. Значи днеска е направо такъв ден, направо не знам. 23 септември днеска, да. Да. Казвай се, няма да се срамуваш, Ангел, виж, Ангел известен сам. Сега тебе ще направи известен. Чекай, няма, не си оправил за... Добре, виж сега, Ангел иска много пари. Ти искаш по-малко пари. Кажи сега, виж това е Redmi 9T, LG някакво, Xiaomi, това и това е за разходиране, нали така? Така, iPhone 6s Plus, така, има A50 и едно друго. Колко пари иска сега за тия? Кажа на цена. Ще се вгин, даже се очудва, какво ще кажеш. Бая ли? Добре, няма да кажеш седакът на Ангел, аз знам, че няма да кажеш. Не, ти ще преценяваш. Добре, искаш да кажа аз колко ми се дават от сърце? Кажеш. 60. И 6. Животът е на 6. 6. Животът е на 6. Колко искаш ти? Айде, дай още 4 да направим. Да станат колко? 70? Да. Добре. Даваш ли 70? Да. Добре, вземаме ги. Айде, имаме сделка. Сега тръгваш и прати Велков да влиза вътре, следващия. Кажи на Велко да влиза. Тама съм ме подкарал всичките. Днеска е такъв ден, че само лъж вериш. Към колко време да дойде? След час и половина. Добре. Ама Велко да влезе, не тия хора. Велко! Патрона вънка ли? Не. Чакай. Няма да влиза. Нище ли? Аз трябвам го. Добре, спирам тогава. Снимам се един. Той донесе един телефон. Ей къде? Некът на Ангел чупен и струшением. Това е вече флип. Samsung ли? Аре, Велко, идвай тук. Гледай Коста. Това Samsung ли? Samsung, само че дисплея нещо е пресякан. Сергене, ти срамуваш ли се или не се? Ел тук, виж само ли, Ангел не фотогеничен такъв усмихнат чаровен. Ангел, бе, човек. Велко, ела ти имаш поне 3 предавания тук. Днеска е такъв ден. Това го замъкна жената. Да, обаче е кодирано на Intel. Кодирано е на Intel ли? Да бе, той работи на Intel. Слушай сега, тези деца кодирани от Intel, за да се разкодира, струва 40 лева. Ти 40 лева няма. Ама той работи само на Intel. Само на Intel. Да. Ти на кой искаш да го ползваш? Не бе, аз искам за част след го. Колко пари? Дай 15 лева. Как 15 лева? Ангел ще го даде за 10. Ти ще му искаш сега 12. Айде дай 10 така. Какво да правим? 10 лева ще го дадеш ли? Добре. Ще дам 12, защото Ангел ще го даде на 12. Има поне някаква лъж вериш, бе. Да. Ето, Велко, айде, жив и здрав. Айде бе. Севгения, ти с наред. Айде. Ти с наред, ел така сега. Колко пари иска за това? Чай да покажа това най-големия търговец в центъра в Хаско. Няма друг такъв. Дет най-хубавите телефони, най-хубавите протектори. Дет всички ги пращам там. От целия град и цялата Южна България. Аз не го продавам, човек. Аз ти го Искаш да дам го подарък. ремонтирам? Защо подарък? Подарък ти даваме така. Значи почвам да снимам тебе с Ангел, вече няма да занимава. Той така, с такъв скъп телефон, кой ще му донесе на мен подарък? Тук половината свят ще иска да го купи. Е така, както е. Има лека забележка. Де вика Ангел, нищо му няма, работи като нов. Леката забележка, че е пресякан дисплеят, като той се вижда. Че се работи напълно. Спокойно има хора, дето няма да ги дразни. Наистина е топ телефона. Добре. Музиката? Така. Чакаме Ангел в момента да дойде, да донесе и той един телефон. Хубаво, това беше от нас. Нищо ни каза Севген. Да кажа, стига толкова.
Кажи да са живи здрави хората 156 години. Като ангел, дето. Ангел ги казвам аз. Ангел, нали? Това е на ангел. Добре, това беше от нас. Айде. Къде се губиш, бе? Обикалям, матко, Къде бе. обикаляш, бе? Днеска Щитен ден, беше... матко. Не, това е черпи Така ли? тук един много голям човек. Не иска да казва, че има днеска рожден ден. Да. Вземи си бомбон, каже да е жив и здрав. Да, е жив и здрав, баткото. Имам нещо за тебе, батко. Кой имаш за мен? Искам нека ангел... Костачек. 4-0 паровоза. 6. Мале, работиш перфектен телефон. Да, без да е батко. щупен, без да тако. Излезнат от тази клауда, всичко топа на топа на Да. топа. Сега и пари ще искаш. Колко пари ще искаш? 300 ля. Как 300 лева, човек? 300... А, ти ма за коли, бе, човек? Защо толкова много? Ангелко беше, ще да го даде за 200. Ти колко искаш последно? 250 тогава. 250. Малко намаление. Слушай, сега Халит от Гърция ми каза 200 лева му дай. Ама аз викам, тук ще правим клип, ще направим реклама, кажеш Халит в Гърция да е жив и здрав. И Халид да е жив и здрав, баткото в Гърция. Пък вади много пари. Да му тръгнат работите там, Да дано. тръгне, сега го купувам за него 250 лева, той да го продаде 300, нали Да. така? Как ги искаш парите? Бандероли или не бандероли? Как да ми го дадеш, батко? Така, ейкайте 2 по 150. Да си жив и здрав, батко. Днеска само давам. Да са живи и здрави и зрителите. Да, с всичките живи и здрави, днеска мина Ангел, Милко Калайджиев, Севгин, всичките бяха тук и последно вече и ти. Да. Айде, бъдете живи и здрави, 156 години. Да са живи и Нас. здрави, да. Чао. Аре,